Здравейте хора, вие сте с мен и сега ще правим видео на FC Mobile. Сега ще ви покажа моят отбор. Ето, това е отбора ми. Сега мисля да според вас кой да сменим, да махнем ли Боби Чарлтън, който е 111, но не игра на тази позиция, или да сложим Хамшик 111. Пишете в коментарите кой мислите да сложим. Така, имаме Форлан, Фьолер и така. Сега отиваме да играем матч. Да видите дали не е силен отбора. Окей, сега. Кора ще ги бием, нали? Този е слаб. И така. Бием. Хора, окей, почваме матча. Другият има Марадона, Тоти. Не е слаб. Ама ще видим дали кой е по-силен. Vilani, a gente pode esperar uma boa Добре, partida. As duas Форлан. equipes têm qualidade para fazer um bom jogo. Браво на Лампард. Forlan. E agora Forlan. И Форлан и Боби Чарлтън за малко да направи гол. A jogada não rende. Sem Добре, perigo. Ван Дайк ще се пробва. Ван Дайк срещу Другба. Ван Дайк я взе на Другба. Чарлтън, Bola desperdiça. Фьолер, Uma boa jogada. Форлан играе напред с топката. Лампард за малко да я вземе, но не можа. Ван Дайк ще се пробва. Ван Дайк я взима. Да, на Чарлтън. Чарлтън на Фьолер. И така Forlan. играем напред Recuperaram a bola. вече. Така, Чарлтън. Forlan. Тича. Ele desce pro ataque na moral. Пас. Сак. Recebe Rudy Voller. Не успяхме. Ван Дайк я взима. Подава на Фьолер. Voller. Чарлтън. Esse é Bobby Charlton. Pra fazer Bobby Charlton. И Боби Чарлтън. Корнер. Escanteio. Quem sabe Има корнер. Сега да видим дали ще го вкараме. Не. Но сега да видим дали ще вземем топката и ще имаме възможност за гол. Първо трябва да вземем топката. Нали? Добре. Sporting perde a bola. Сак. Passe interceptado. И първото полувреме 0-0. Окей. Ще се получава много добре. Ще ги бием ли? Saída de bola do Real Madrid. Começa o segundo tempo. Добре. Не. И Карбо. Изкара я. Atenção, arremesso pro Sporting. Bola no Forlan. Не успяхме. O Sporting ganha a bola de volta. Recebe Rudy Voller. Не. Madrid com a posse de Fora. bola recuperada. Имаме дуспа май. Не ни я дадоха. И това е лошо. Marca. São 15 Ван Дайк я minutos para a взима. segunda etapa. Фьолер. Forlan. Форлан. Forlan pra fazer. И Tem rebote. И за малко да стане 1-0 за нас, хора. Bola nas mãos do goleiro Caio.
Хора, това е много напрегнат матч. Сега трябва да вкараме, нали знаете? Трябва да ги бием. Окей. Добре, Ван Дайк я взима пак. Ван Дайк е много силен. Не! И Карбо я изпусна. Тоти. Тичаме. Браво! Няма шанс за гол, нали? Вратарят ни спаси! Хора! Това беше много напрегнато. Ще ги бием, нали, хора? Van Dijk. Passe interceptado, vale a pressão. Tirou do jeito que deu. Olha. Не! Гледайте сега как се прави. Ако някой ви вкара, се стягате и му влизате. Гледайте си. Не, Карбо! Ми хора, съжалявам. Този матч ни биха. Не. Не. Гати хора. Окей. Бре, видяхме, че се провалихме. Кой искате друго да правим? Според вас кой да сложи? Вини или Джервинхо? Според мен Джервинхо, защото е по-силен. И вижте ги. Вижте, и Карбо и Джервинхо са едни и същи, само че единият Джервинхо е 108, а и Карбо 107. Всъщност да ви питам, според вас кой да сложим? Буерхов или Фоден? Или Фьолер, съжалявам. Вижте кой сложих на врата. Не, всъщност на врата искате ли да сложим Златан Ибрахим, да сложим Вини? Не, няма да го слагам, сигурно се той не може. Така. Сега искам да видим. Искате ли да видим как можем да си направим отбора по-слаб? Ето така, слагате си всички слаби футболисти. Чакате отбора да ви стане ужасно слаб. Ето, така, слагаме слабите. Слагаме или така. И след това го слагаме тук. Този тук. И всички тук ги махаме. И ни стане така, вижте. Слагаме. Според вас на коя позиция? Тук или тук? Тук или тук? Айде тук. После слагаме Фьолер. Замброта. Става ни. Така. Буерхов. Струва ни така. 10 милиарда. За сега. Слагаме Лампард. Вече 21 милиарда. Към 25 милиарда за 100 вероятно. За 101 27 и така. 28 милиарда. Да. 33 милиарда за 103 овералт. Това е много добро. Така, Жоан Гарсия да го слагаме.
Ronaldinho. Calma aí. Musiala. Caraca, си го оставяме. И ето. Да ви питам, ако искате да направим... сега само да го намеря. Ето така да не. Ама не. Сега ще намерим. Хора, според вас тази позиция харесва ли ви? Питам. Честно. Харесва ли? Или трябва да търсим друга? Окей, така. Или да търсим надолу. Тази изглежда готино. Така. Сега ще ги разгледаме и може да намерим нещо готино. Кой да знае. Така. Честно да ви кажа, ето тази позиция. Добре. Всъщност. Не. Това. Това за мен е най-добрата. Но. Не, ще си оставим тая. Тази е много добра. И така. Сега. Искате ли да играем мачове? Хора, тук има много нови футболисти. Айде сега да поиграем малко мача. Така. Сега играем срещу носова отбор. Карбо. Е фаул, това не е ли фаул, хора? Пишете в коментарите дали това е фаул или не. Ако мислите, че е фаул, пишете. Diego Forlan. Forlan. Лампард. O Sporting vai pra cima. Не, тук изпуснахме топката. Спокойно ще вземем Марива. Изпуснахме, не можахме да я вземем. Замброта е избутано много надалече. Хамшик. Малко пречи на отбора. Чаровата. Добър. Лампард. За малко да я вземе. Така. И Карбо я взе. Лампард тича. Лампард тича, има шанс за гол. И Лампард не успя да оцели вратата. Това е много лошо. Сега ще видим дали някой друг ще я вземе, да можем да направим гол. Хопца. Добре, и Карбо. Не, и Карбо не може да пасне. Иначе аз натиснах паса, но... Окей, Лампард. Окей, така. Хамшик. Сега Хамшик влезна тежко. Бързо взимете! Ван Дайк я взе. И бихме 1-0. Хора! A diferença foi No.
този отбор ще е някакъв много добър. Бре. Ще ги бием, нали? Окей. Segundo tempo, 15 Michael, minutos. bez Temos risco, pelo não, menos mais atenção, 30 com bola rolando. Amiri. Burkhardt. Добре, браво. Furlan. Форуан има шанс за гол. Defendeu. Sobrou o rebote. И Хамшик изпусна. Това. Era difícil. И Хамшик изпусна. Не мога да повярвам. Хора, Furlan. излагате Se се, levantar бе. a cabeça, dá pra passar. Furlan pra fazer. Браво на Форуан! Браво на Форуан! Гол майстора! Най-добрият. Най-добрият. Separam os times agora. Майко. 2-0 за нас, хора. 2-0. Така. 2-0 no placar. Чарлтън, видим дали ще я вземе. Не успя. Добре, то започваме много лошо. Да. Няма да 30 лъжа. minutos, teremos mais 15 Добре, pelo menos Чарлтън com bola тича. rolando. A marca Чарлтън изкара precisam топката. chegar. Чарлтън изкара, Боби Чарлтън изкара топката. Пряко дума е шарлатанина. Аз поне така си го наричам. Bola recuperada. Окей, Bobby com ela. так. И Боби Чарлтън прави гол! Прави гол! Contorno de Майко! são 3 de vantagem. Боби Чарлтън прави гол. Не. É só esperar o apito final. Добре. Decretada. Не, добре. Чарлтън пак я взима. Не. Hamsik. Diego Forlan. Форо. Тичи и Карбо. Segue. Olha o gol. Pega a bola, Né. não afasta. Salva o goleiro. Pertinho, cai. Добре, излезна, имаме корнер. Май. Да, имаме корнер. Сега да видим Ван Дайк дали ще го вкара. Този път не Alivia a успя. defesa como dá. Falta bem. Имат фал. Ван Дайк направи фал. Така, взимат я. О, не, я взимат. Tava aí o Добре. deu bote. И бихме 3-0. 3-0, хора, бихме. Така. Vitória Супер. incontestável, Vilani. Conseguiram se impor e explorar as chances. Сигурно съм много. И към... Според... Остават ни още 3 мача. Окей, айде да изиграем матч за това врата да го видим. И така, ще къртиме. Добре, след това... Другият е слаб. Само Хендерсън е добър. И вратарият Pronto, пасва. Ще го recomeça o видим. jogo. Иначе Vitória аз parcial знам, do че е много Sporting. силен. Gol à frente. Форуан! Не! Така. Форуан! Форуан му подадоха на... Se aproxima, quer o passe. Да, ама A на defesa всеки като му влезе на 20 човека няма как. Era bom. Окей. И сега ще ги изкотим. Браво, Замброта. И Карбо, тичай. Майко, много е слаб и Карбо. И сега видим... Не! Вратарят им я хвана. Можехме да направим гол, но... Corta, Bobby Charlton. Чарлтън се намесва с една
красива задна ножица Chegando no пас. ataque. Recupera a defesa esperta. O И ataque Карбо tá вземи я, моля те. Не, и Карбо не можа да я вземе. Klassen. Brobbey. Хамшик, браво на Хамшик. Toma, posse de bola do Sporting. Форуан тича, Златен. Pra fazer. Salvo. Не! Защитата не можахме да вкарам. A bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. Brobbey. Klassen. Хора, пишете в коментарите, ако искате да направим още някое видео на FC или на Brawl Stars, Armet. Има много игри. Pela frente. Ако искате, може и на PUBG Mobile. Aí Има eles много botam o опции. vivo em forma. 30 passados. Не. Tempo. И сега Карбо. Mandar pro gol. Milagre. No limite. И какво беше това? Ele estava focado no lance. С тази защита много иска да бие. Много. Това влизаше и то точно на линията я изрита. Майко мила. Тези много искат победата. Bola fácil. Não, nas assim mãos se do compõe. goleiro. Que bola pra empatar. Defendeu e a Хора, viva. малко направихме грешка, но вратарят Chance ни desperdiçada. я спаси, защото е един от Arquibancada, защото festa е do futebol virou най-добрият caldeirão, вратар в Caio. играта. E o time não desabafou. É pra fazer. И браво на Икарбо! Икарбо направи гол в скобичката. В скобата гол. Хора, бием ги. Caio, ela passa debaixo do travessão e morre. Айде. Fundo do gol. Parecia que ia pra fora, né? Mas o chute foi no calibre certo. Bela finalização. Окей. Ако искате, може да... Ако искате, може да ми пишете. É desarmado. Казвайте ми как се казвате в FC. И може да играем заедно на Vai partir pra cima. FC-то. И Форуан направи още един гол в скобата. След Икарби вкара точно в 90-та минута. Хора! Форуан и Икарбо и Чарлтън, Фьолер и Лампард, да, са най-добрите в футбола. Най-добрите. И вратар. Да, вратара няма как. Окей, минахме матча. Станаха ни още два матча. Defesa foram determinantes pro péssimo resultado de hoje. Yes. É algo que precisa ser corrigido rápido. Може да играем заедно. И ако който след после може да вземем някакви нещица. Окей, хора, останаха ни последни два мача. Сега да видим дали ще ги бием тези два мача. Ако ги бием, взимаме два футболиста и ги даваме или за шардове, или за пари. Според вас за какво бихте дали 5 футболиста? O Sporting toca na bola. É o segundo tempo. Vamos nessa. Foi pro Forlan. Chega bem pra roubar. Frank Lampard. Falta pro Mônaco bater. Имат фаза, защото ми се навират и няма как да не ги спъна, нали? Форуан с добра намеса върху топката. Atenção pra fazer През... empatar. И за малко приближихме се много, ама много. И това провали самият ни шут. Ако не бяхме се приближавали толкова, можеше да се окаже във вратата. Като този красив гол на Форуан. Погледнете просто как всички го гонят. Всички го гонят.
И той просто си вкарва гол. И тя... Bem mesmo. Mal deu pra ver a Какво bola става, бе, бате? de tão forte que foi a finalização. Еми, Não tinha como defender, não. като съм по-добър от тях. Área. Окей, Errado. остане един Arremesso. матч. Com ela, Lampard. И така. Perde a bola, passe cortado. И Карбо подава на Замброта. Замброта на Хамшик. Форлан тича. И това може да се окаже в вратата, но не. И това се оказва във вратата на съотбор на опонента. Какъв красив гол. Ето за такива голове мечтаем. Хора, съжалявам, но малко тук забивам, защото нямаме много добър интернет. O relógio marca. Окей, и гледайте сега как спа. И вкарваме още един с Форлан. Dá pra partir. И 4-1 за нас, хора! Много сме добри. Много. O jogo tá bem demais. Така, 4-1 no това ни е предпоследния матч. Айде сега да направим още един или два. Съм съгласен. Най-много. Хамшик, браво на Хамшик. Forlan. Браво, момчета. Много добре играят. Mônaco. Така. Лампард. За малко изпусна топката. Zaccaria. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Добре. Форлан тича по-бързо от другият отбор. Pega o goleiro. И Лампард изпуска! Лампард как изпусна? Не мога да повярвам, хора. Това за мен означава много. De nem tanto assim, né? Diego Forlan. Това означава, че съм спечелил 110, Passe, ele vai но е conduzir. безсмислено. Forlan pra fazer. Форлан вкара в 88-та минута, хора. Правим матча 5-1 за нас. Trick na conta dele, ele tá impossível. Ако мислите, че Форлан е много добър, в коментарите. Pra esfolar o Ok. narrador, tá 5-1. Добре, сега Форлан. И сега да видим Чарлтън дали ще я вземе. Tá acabando o jogo. Не, Última volta do но controle няма да do вкарат relógio. гол, нали? Замброта, айде взимай браво на Замброта. И пие матча 5-1 за нас, хора. Com a vitória. Сега, знаете ли, че не става последен матч? Vilani, conseguiram se impor. И така. Ето. Тук са слаби. Са за Мюнос. Окей, почваме последният матч. Би трябвало последните матча да са най-трудни, нали така, хора? Окей, почваме. Това е нашият ужасно силен отбор, неговият ужасно слаб отбор. Да, точно към. Apita o árbitro, começa a etapa complementar. Добре, тичаме, може да вкараме. Ей, как ни отмакнаха от краката. Ето, затова не ги... Ето, Pedro. това ме дразни. Как просто ти отмъкват топката от крак? Това, хора, не беше ли фал? Аз си мисля, че си беше чист фал. И тук топката как я завъртях. Ме. Нещо, хора. Съжалявам за това, което стана тук. Ома, има фал. Добре, бро. Falta Има фал. apita. Os jogadores partem. Чарлтън обожава да ги спава. На Чарлтън любимото му занимание. Zambrota.
И Карбо има шанс да вкара. Ganha campo. Para fazer, para desempatar. И Карбо го прави. Не знам как хора от тук някакво така си мина и те не му я взеха. И от тук. Цак. Вратарят не можа нищо да направи. Спасяването минусо. De olho no placar. 2-1. Добре. Хамшик. Pedro. Чарлтън. И Чарлтън успя да отмъкне топката, хора. Diego Forlan. Frank Lampa. Диего Форлан. Ele carrega uma opção pro passe. Forlan. И Форлан! След финта веднага гол. Браво! Браво на Форлан. Браво, Форлане. Браво. A diferença. Хора, който играе AFC, да пише как се казва и може да играем заедно. Аз казвам Charlton. в FC Манчестър Сити. На български. И какъв гол на Лампард! Какво беше това? Лампард Que dia. как мина през всички хора, господи. Майко. Do placar, bola em jogo. Добре, имаме още за един гол време или за два. Зависи колко късмет ми носите. Bobby Charlton. Bobby Charlton com ela. Това е фаул, да видим дали ще го вкарам. E dali pode vir direto pro gol. Не, лошо я бихме. É escanteio Не можахме да я завъртим хубаво. de sair. И това се казва гол на Ван Дайх. Вратарят нищо не направи, хора. Вратарят нищо не можа да направи. Нищо. Matou o Хора, имаме шанс да стане 6-0. Mas não tinha o que fazer nessa. О, и Карбо май ще вкара, и Карбо ще вкара. И Карбо вкарва гол. И Карбо. И Карбо гол! Не! Тук беше лошо. Бре, браво на Ван Дайх. Bobby Charlton. Forlan pra fazer. И Форлан прави матчът да стане 6-0. Galvão diria. Virou passeio. Да. Massacre. 6-1 също. João Pedro. Объркам се. 40 Имат фал. do segundo. Малко без да искам ги спам, ама нищо. Нали така, хора? Diego Forlan. Форлан тича напред. Да видим дали ще направи матчът 7-1. И Форлан прави матчът 7-1. Уха! Ако сега ни дадат 5 минути продължение, може да стане и 8-1. Ама, зависи. Дадоха ни 3 минути, пак имаме време да направим гол, с който и да е. Diego Forlan. Не, и как го изпусна топката. Toma. Матчът ще завърши 7-1. Това беше много добър матч. Много. Vilani, vencer por essa margem de gols não deixa dúvida. Окей. Това сега взимаме последният футболист. Излизаме отвън. Идваме тук. Искате ли да ги дадеме? Айде, даваме ги, хора. Това беше всичко от мен за днес. Довиждане и чао!